Да. И обаче се различават от подробностите. И така, аз съм Мухамед Рамзан Бей, роден в Сирия 50-та година. И това подчертавам, че 50-та година това означава, че след Накба или катастрофата, т.е. след загубата на нашата родина Палестина. И това го казвам, за да кажа, че съм от това поколение, което не е на поколението на Накба и после ще разберете защо го казвам. Както да е, аз съм от едно село, Тантура се казва, той се намира на брега на морето, на Средиземното море, на 30 км от град Хайфа, на юг от него, всъщност между Яфа и Хайфа. И това село е така толкова е красиво, хубаво, че е все едно част от рая, късче от рая. А хората в него са живяли много добре, защото благородна земя. И така те се занимават с земеделството и с риболов. Рибите в Тантура толкова са известни, че като марка, запасена марка и даже правят износ в другите съседни страни, като Ливан и Египет. А в земеделството всички видове плодове почти там растат, особено маслини, смокини и нататък. И също и с жито. И така хората са живели много добре. И също това го казвам и потвърждавам, за да после да кажа друго нещо. И в същото това место, аз се извинявам, че така говоря, не съм свикнал пред аудитория. Да говоря, честно. И така и като местност е много важно, защото тя самото село има пристанище, естествено пристанище, има и жп гара Виня и така има много важна стратегия, стратегично и за търговия, за икономията и даже и за евреите. Това беше една от причините, че те мислеха, имаше и слухове, че чрез нашето село се прави контрабанда на оръжие. И египтяни, има египтяни, които помагат. И за това беше една главна цел да окупира. Между другото, нашето село, той е от последните села, които са били завладени от Израил, и той след обявяването на държавата Израил. На края на месец май 1948 година. Те решиха и, както казвах, така, че заради това хубаво място и не само това, даже имаше това като чудо, един извор, който е кладенец в морето, извира сладка вода. До сега съществува. И има и много хубави острови. Изобщо като в момента, след като го окупира, тя го превръща в най-хубавия курорт в Израил, в момента. И до такава степен, че Рочет в края на 18 век, началото на 19 век, минавайки през Тантура и гледа там, и той казва на евреите, че за всяка цена, дали с пари, или с сила, или с каквото да е, трябва да го вземе това село. И така било решение. И наистина на 22
22-23 май, през нощта Хагана реши да превзима това село и го напада към 12 часа през нощта след блокада. И нашите хора там опитвали с всякаква възможност да защитават 2-3 часа и към сутринта рано, към 4-5 часа вече превзето това село. Тогава заповядват всички хора да излизат да се събират на площада в селото и разделиха мъжете от жените и ги остават да чакат. После от мъжете почват да избират по групи, по 10-15 души, взимат ги недалече от брега и ги стрелят направо демонстративно пред всички. Направо екзекуция. И така, 10, следващите 10, те първите, които преди да ги застрелят, ги заповядат да копаят техен гроб. Следващите и така, и историята казва, че между 200 и 280 души бяха загинали с това от младежи, предимно младежи, разбира се. Като имаме предвид, че селото само има 1500 души, това, ако не е геноцид, не знам как би го наричаме. А останалите мъже и младежи и дядовци, между тях и баща ми, така имат късмет да остане жив, те са ги завели в затвора Атлит и оттам в един концлагер в град Хеброн. И аз даже имам снимка на баща ми с чичо ми и роднини други в концлагера 48 година. И също така имам и писмата, част от писмата, които баща ми изпратил на роднини, на майка ми и на чичо си, с червения кръст, и сега ги пазят. И така, и те там останат в концлагера около 11 месеца, докато жените и децата и старците направо ги прегонват оттам и това вече наистина геноцид и етническо прочестване. И само позволяват на едни, които имаха роднини в едно съседно село в Радис, около 200 души, които имат роднини, останали, а останалите в западния бряг на река Йордан. Нашето семейство отиде до Туркарен, от Туркарен после в Сирия, в Южна Сирия, където съм роден в руините на град Басра в Южна Сирия. И това искаха това да бъде като забравено клане. И наистина имаше пълно затъмнене на това, докато през 2000-та година, 2001 година, един офицер направи дисертация по историята, ТДК се казва, и аз лично се запознах с него, когато съм ходил в Тантура, защото той всяка година идваше когато има годишнина от клането. Да. Той тогава направи една дисертация, заглавието разказва за 531 село, които са били напълно разрушени по време на междукавици освободителната война или войната за независимост на Израил. 531 село. В 70 от тях има също подобни кланета. И така. Обаче, след това в университета са отказали да му приемат
тази дисертация и оттеглили това и даже го накарат да се извини, макар че той взел всички сведения от войници, които са участвали в това клане и също от живите хора от нашето село. И както да е, докато 2022 година един израелски режисьор Алан Шварц, той направи един документален филм и той потвърждава тези данни, които ви разказва Теди Кац. И за съжаление, не знам как да ви кажа този филм, аз го гледах и сигурно може и някой от вас да са го гледали, когато правят интервюта с тези войници, те са вече на 80-90 години, и те със смях разказват за това. Един казва, не знам, аз вика, добре, колко сте убили, вика, аз не съм ги броил. И разказват такива интересни за тях. Вика, един от моите колеги, вика, сложи 3-4 в един берет винотъпка, после стреля по тях и гледаме как кръвта излиза като фонтан от... И така, такива разкази, и с подгравка, и даже с смях, те се смеят. И по интернет ги има даже това. И това, каквото стана от селото, напълно разрушено, и остава една къща, има един свещено място, мавзолей на един от имамите, и едно училище, което това училище, аз мога да кажа с чиста съвест, че даже в България няма такова училище, което е строено в 1890 година. И те го запазват и сега в момента е превърнат в институт на морски изследвания. И тези работи. И сега аз, благодарение на моето българско гражданство, което го придобих от тук, 1991 година, вече можех за първи път да постъпвам в родното място на баща ми и майка ми. 2016 година. Бях на 66 години. И мога да ви кажа, толкова бях радостен, че влизам в родината си и в същото време, колкото съм радостен, бях много тъжен, защото влизам в качеството като турист, а не като гражданин на... Извинявам се за терорист, защото така не нарича. Да. И така. И както гледам войника или служителите, как когато ме питат къде отиваш и тъй нататък, наистина чувствах малко страх от това, но като гледам в очите им, виждам, че те се страхуват повече от мен. Те виждат и знаят, нищо, че съм българин, ама от имената знаят, че съм палестинец. И така, и съм участвал в кампанията за връщане в родината и всяка година, когато на 22-23 май месец, значи годишната на клането, аз съм участвал там, имах чест да участвам 3-4 пъти. Докато стана короната, вече няма да може. И това ми е разказа, но преди да го завърша, мога да ви кажа едни изводи от това нещо. Първото нещо, основателите или създателите на държавата Израил много твърдяха, че Бен-Гурион и Горда Маир казват, големите ще умрат, а малките ще забравят. Аз съм от това поколение, от малките. Не съм роден там и обаче това доказвам не само аз, и да мога да кажа, че внукът ми
има повече амбиции и повече воля да се бори за родината, повече отколкото не. Така че това е първото нещо. Второто нещо, което искам да кажа, за това го разказах, какво сърто, как изглежда, как е това, че те казват, и за съжаление в Европа вярват на това, че Израил, тя влезе в пустиня и тая пустиня тя превръща в градина, в рай. А това всъщност това е абсолютна лъжа. Нашите хора са живяли по-добре, не знам, бяха заможни, къщите им от камъни и бетон, даже имаха мрежа за водата още 40-те години. Училището строено от 1880 за момчетата, а за момичета 38 година вече строена. И искам да кажа, че всичко е абсолютно нормално и това е лъжа. И това е лъжата, където Англия, или както казва Велика Британия, аз казвам Долната Британия. Долната Британия даде на един народ, който не заслужава, дава една родина, която не принадлежи на тях. И те че така казват, че даваме една земя без народ, за народ, без родина. Това е второто нещо, което опровергаваме в това. И третото нещо това е етническото прочистване и геноцида, който сега целият свят вече го вижда и не вярваше преди, но през тези 2 години виждат вече на екраните, че Израил го упражнява. И това не е от днеска, още от самото начало и на създаването на държавата Израил, тя на геноцид и на прогонване на народите и на етническо пречистване. И четвъртото нещо, което да кажа, с това приключвам, казвам, че няма вечна окупация и колкото да продължи, ще има край за нея. И така казвам, Палестина, нашата родина беше Палестина и ще остане Палестина. Благодаря ви.